Траките. През 4 век преди Христа на територията на днешна България започнали да се заселват племена, наречени от елените траки. До този момент тези племена били номадски, не се занимавали с обработване на земя и не водили уседнал начин на живот. Преди заселването си в Европа, траките били постоянно в движение, а прехраната им била свързана с отглеждане на животни. Елените ги наричали конеобилна Тракия. С времето те станали преобладаващият етнос на Балканите. Археологическите проучвания са в полза на твърдението, че траките са дошли от степните зони на североизток. Както повечето народи през тази епоха, траките не познават писмеността. Те се отнасяли с пренебрежение към нея, защото считали, че знанието е привилегия на боговете и на царя. За културата им съдим най-вече от археологически паметници, свързани с обичаите при погребения, както и от разказите на древногръцкия поет Омир. До 5 век преди Христа траките живели на отделни племена. Те населявали обширни територии между Карпатите и Мала Азия. Понякога за територията, която заемали, свидетелства запазилото се име на местността или на възникналия по-късно град. Например, племето Серди живело в околностите на Сердика или днешна София. Древногръцкият автор Херодот написал, че траките са най-многобройният народ заедно с индийците. Поради тази причина северната част на Бяло море се наричало Тракийско море. Траките подготвяли за покойниците си красиви и сигурни вечни жилища. Откриването на солидни подземни гробници, съпоставено с мита за Орфей, води до заключението, че траките са вярвали в безсмъртието. Омир разказва, че траките са били предвождани от цар, който разполагал с огромни богатства. Царът бил приеман за син на великата богиня майка и върховен религиозен предводител. Най-вероятно, той е представен върху многобройните изображения на тракийския конник, намерени по нашите земи от времето на Римската империя.